Здравейте, малки котки! С това видео си направих един малък експеримент. Опитах се да потърся доказателства за това, че изкуството може да бъде всичко. Затова поканих най-добрите си приятели да помислят и да ми споделят своите 3 примера за произведения на изкуството. За мен такива 3 неща са представлението, което ме накара да ходя на театър, една песен и любовта. Но тъй като аз вече знам какво казаха моите приятели, се страхувам, че каквото и да кажа е повлияно от тях. Затова насладете се на това, което имат да кажат те, на това, в което вярват, на това, което обичат и това, което ги вдъхновява и ги кара да мислят за изкуство. Първото нещо. Бях втори клас и просто си литах топка и по едно време забелязвам, че на гърба на една от вратите е закачен кълъф за телефон. Имах си телефон, но този телефон ми беше интересен какъв е. И отворих, тогава имаше едни такива големи кейсчета на Габол, модерни с всякакви работи отпред. И аз нямах такова кейсче. Взимам го, отварям го и гледам някаква Nokia. Зелена, с бяло, метална и този телефон си го скатах. Влизам му в песните и намирам една единствена песен в този телефон на Флорайда, Ло. И аз не знам какво е това. Никога не съм слушал музика, рап не съм знаел какво е. И аз го пускам и го слушам. И в този момент се срещнах с рап музиката. Слушал съм я стотици хиляди пъти, разбираш ли? И беше тайна. Аз няма как да пусна на някого да му кажа да виж тая песен, защото тя е в телефон, който аз съм откраднал. И просто наистина, ако не е бил той, може би нямало да се влюбя в рап музиката. Просто някакси така се влюбих в нея. Като един малък гангстер, който краде телефончета. После кармата ми го върна и го изгубих и някой друг ми го взе. Но в крайна сметка важното беше, че ме запозна с рапа този телефон. Второто нещо, което за мен в живота ми е изкуство, е една притча, която баща ми разказа. В притчата става въпрос за един ученик, който се е учил дълго време от учителя си, до някакъв определен момент, в който той ученик си вярва достатъчно и си казва: ей, сега ще надхитря учителя и ще му покажа, че вече нямам нужда от него, за да ме пусне да си вървя и аз да имам свои ученици. И си измислил план как да преметне учителя си. Отишъл в полето и решил да хване една пеперуда. Планът му бил да хване пеперудата в шепите си и да отиде при учителя и да го попита: учителю, тук в ръцете си имам една пеперуда. Тя жива ли е или е мъртва? И ако учителят каже, че е жива, той просто ще леко да я стисне и да я покаже мъртва и да е прав. Пък ако учителят каже, че пеперудата е мъртва, той просто ще да я пусне, понеже е държал леко, и тя щяла да излети. И хванал ученика пеперудата, отива при учителя, държи я здраво и му казва: учителю, тук в шепите си имам една пеперуда. Тя жива ли е или е мъртва? Учителят просто го погледна и казал: всичко е в твоите ръце. Там ли ще седиш? Да. Може да гледам тебе? Да. По-приятно шмелко. Ами със сигурност не е тая сухота, изобразително, музика, актьорско майсторство и такива неща, нали? Не е тая сухата част. За мен изкуство е целият живот. Помага ми да нямам граници, да достигна това, което винаги съм чувствал. Защото аз мисля, че е много важно това, което чувстваме вътре, да може да се изрази по всякакъв начин. Но искам да засегна 3 теми, в които ще обясня кое много ми харесва и много ми е помогнало да израсна като човек. Първата тема, това са интервютата с известни личности. Това са Еминем, Мак Милър, Дуейн Джонсън и Уиз Калифа. Например, в Мак Милър и в Калифа виждам това спокойствие, смирение, тая лекота. В Джонсън, скалата, виждам тая твърдост, която всеки мъж според мен трябва да има.
той буквално минава през стените. И аз понякога влизам с вратата. Тая лудост на Еминем, която той е напълно откачен тип. И това много ме впечатлява, защото това е моя върховен хайп, когато аз съм много щастлив и отпуснат. Ето така се държа. Такъв правя пълни глупости и се легавя и викам и много се оприличавам на него. И тези хора много ми резонират и много ми харесват цялото това нещо. Да, второто от нещата е когато Изабел използва едно яйце, пък в рецептата пишеше 2 яйца. Шегувам се. Значи тая ситуация с 2 яйце е много, много забавна и засяга втората тема, която искам да обсъдим. Това е хумора. Като цяло ме забавлява нелогичния хумор и черния хумор. Тия са най-яките неща. Смеха е здраве. Това просто е много важно за мен. Това ме спасява във всякакви ситуации. Това за мен е изцелението. Третата тема – подредбата, чистотата и логичността. Тези неща много ме впечатляват. Когато си нареден отвътре, си нареден отвън. Когато подредя и хвана логиката, хвана нишката и всичко ми е цак-цак-цак. Аз мога да продължа нататък, много по-чисто, така си изчиствам ума. Като заключение исках да кажа, ако хората се чувстват тъжни, търсете хумора. Ако се чувствате оплашени, търсете любовта под каквато и да е форма. Изкуството е креативност. Начинът да намерите фокуса, когато нямате концентрация е изкуство. Самия процес на търсене е изкуство. Ами да. Не знам, аз ти знам въпроса, ама не знам как ще отговоря. Абсолютно не знам. Нямам нищо планирано. Бък е произведение на изкуството. Добре, това е нещо, което никога не съм можела да обясня. Никога. Никога. Като го обяснявам на някои хора и те ме гледат супер странно. За мен... Не, това не се случва. Това трябва да го има във видеото. Нещо, което никога не съм можела да обясня на никого. Това е време-пространството. Даже не мога да го обясня, просто за мен това е най-интересното нещо на света. Време-пространството. Аз съм човек, който постоянно казва: о, вчера по това време еди какво си. Или в момента, в точно тази секунда, някои хора спят, някои хора умират, в същото време се раждат, в същото време правят секс, в същото време се развеждат и всичко това се случва в една и съща секунда. И това за мен е толкова интересно и винаги го казвам, постоянно всичките ми приятели знаят, че го казвам. Вчера по това време или след 2 дена по това време, някак си виждам времето като нещо изключително интересно. И това за мен е произведение на изкуството някакси, защото в една и съща секунда се случват безброй много неща. И в същото време днес е ден, в който примерно съм много щастлива. И след 24 часа по същото време, в същите секунди, аз може да съм най-тъжният човек на света и това го прави времето. И това е велико и е просто... Факта, че в точно тази секунда аз съм тук в Шумен, в стаята ми и след 24 часа мога да бъда в друга държава, в друг континент, това прави времето. И никой не го е създал, никой не го е измислил. Това е велико за мен, не знам. Сигурно е странно, но за мен е много интересно. Друго нещо, което намирам за произведение на изкуството, са мислите. Защото имаш мисъл в главата си, каквато и да е. И тази мисъл може да бъде реалност. Буквално. Примерно, човекът, който е измислил електричеството, той просто си е помислил как би било много яко да има електричество. Това е била просто някаква мисъл в главата му. И тази мисъл, благодарение на тази мисъл, благодарение на ние имаме електричество. Как мислите са нещо изключително и всяка една мисъл може да създаде произведение на изкуството.
Факта, че преди 2 години ми е хрумнало да снимам видео, просто ми е минала идеята и съм го направила. Аз съм създала произведение на изкуството. Дори някои хора да не го харесват, то е изкуство, защото е създадено така от някаква си мисъл. И това за мен е също много специално и е абсолютно произведение на изкуството. Всяка мисъл и силата на всяка мисъл и как всяка мисъл може да бъде превърната в реалност. Това е велико. Болката. Болката. За мен болката е произведение на изкуството, защото... Защо не? Как не? Защото когато ни боли, ни е гадно, но в същото време се променяме толкова много и факта, че една единствена емоция може да промени цялото ти същество. Всяка клетка в теб може да се промени заради тази болка. Нали, без значение дали ще е в позитивен план или в негативен план. Тя може да те промени тотално, като да станеш съвсем различен човек. Това е произведение на изкуството. Точно тогава, когато бях най-тъжна и просто исках да умра, това беше нещото, което тотално ме промени и ме накара да създавам най-уникалните неща, които съм създавала и да стана най-добрата и красива версия на себе си заради болката. И ако това не е произведение на изкуството, не знам. Сещаш ли се за нещо конкретно, което те е изтласкало от болката? Да, мисълта. И веднъж стигнах този пик или това дъно на болката, на отвратителното, че мисълта ми ме извади от това, защото си помислих колко не искам да се чувствам така и колко искам да се чувствам добре и да правя това, което искам и да ме разбират, аз да се разбирам, да се приемам, да се обичам и просто тази мисъл, която ми мина през главата, беше да, и ще е така. Аз няма повече да искам да умра и започнах всеки ден да работя по това, да стана човек, който искам да съм и да приема болката си, вместо да я отхвърлям и да я мразя. И в момента, в който я приех, започнах да уча от нея и благодарение на мислите си, че искам да помагам, да съм светлина, да съм щастлива и за себе си. И то стана. Естествено след време, но мислите и времето. Мисъл, време и болка. Трите неща, които изброих. То ние самите сме произведения на изкуството. Всеки е произведение на изкуството. Това е... Всичко е произведение на изкуството. Това е всичко за днешното видео. И ако не сте се сетили за вашите 3 неща, огледайте се, със сигурност около вас има поне 3 сега, в този момент. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако ви е харесало, натиснете палеца, абонирайте се за канала ми, в който нямам представа какво ще правя, но ще се забавлявам. И котата коса. Не знам как се спира. Как се спира? Чакай!